Ако знаеш какво е това, уви, не си първа младост. И големият въпрос, какво всъщност е това нещо, което прилича на антика, поне така може би си мислят по-младите от мен, тези, които са на възраст по-голяма или близка до моята, със сигурност знаят, че това е радиоточка. Да, аз също не съм първа младост, щом знам какво е това. Радиоточката е пасивен приемен апарат, който работи на принципа на неефирно радиоизлъчване, т.е. радиотранслацията се случва по жичен път. Необходима е мрежа от кабели, така си го представете, през които минава сигналът. Това нещо като метод за прехващане на сигнал е било широко популярно през 20 век, но все още на някои места в България работи. Работи, да, наистина работи. Сега ще ви покажа, че прехваща програма Хоризонт на БНР. Утре през страната ще премине студен атмосферен фронт. Още сутринта облачността от запад-северозапад ще започне бързо да се увеличава и ще завали дъжд. Радиопредаването се разпространява централизирано чрез мрежа от кабели, най-често изградени от държавата. Радиоточката е жично свързана към тази мрежа, например чрез коаксиален или двужилен проводник. В мрежата се предава нискочестотен сигнал, така наречения LF, а не радиочестота RF при традиционното радио, която се среща. Аналогов е сигнала и често е в диапазон между 30 Hz до 15 кГц, който е директно модулиран, обикновено амплитудно или директно линейно. Входът на радиоточката е аудиосигнал, не радиовълна, затова тя няма нужда от антенен блок, тунер или детектор. Тя съдържа трансформатор или адаптер за входния сигнал, съдържа усилвател за нискочестотния сигнал и високоговорител, който е на моносигнал. Обикновено има само един потенциометър, с който се усилва или намаля звука. Няма скала, няма избор на станции. Всичко се управлява централизирано. Как се излъчва БНР по радиоточка? Българското национално радио има специална студийна изходна точка, която подава програма, най-често Хоризонт, към системата за жично радио. Сигналът се подава към регионалните възли на системата и оттам се разпределя до домакинствата.